Господин Председател! Господин Ананиев, разбирам Ви и честно казано, напълно ми е ясно, че Вашата ситуация не е лесна. Сменили сте доста партии, доста парламенти сте били, заемали сте ръководни позиции на комисии, в които дори като транспортна, без шофьорска книжка, но ще управлявате транспорта в България. Търкаляли сте се по подовете само и само, за да доказвате колко сте прав. Разбирам Ви, това е пълно ваше право да се търкаляте по пода. Но сега, някакси неудобно се получава точно от вашата коалиция, защото вие сте човека партия в последните няколко години. Сам сте си партия, сам сте си ръководител, сам сте си член. Да излизате и да обяснявате как ще контролирате подслушването при положение, че на ваш така наречен организационен съвет, или както там се нарича вашето сборище, излизате и говорите едни неща, след което това става достояние на целия български народ. Само това не може да контролирате. Камо ли службите? Отделно да не говорим там какво говорихте за службите, което е, ако имаше действащо правосъдие, вече ръководството на вашата коалиция трябваше да е арестувано веднага за национално предателство. Но по отношение на това, което казахте, за разлика от вас и вашата еднолична партия, както всички знаем, че партия ВОЛТ не е нещо значимо повече от вас и кръга от приятели около вас, ние от Възраждане преживяхме това да се изправи цялата държава срещу нас. Ние преживяхме вашия прокурор, вашите служби, вашето МВР, вашия съд, всичко да се изправи срещу Възраждане и да искат заличаването ни. Ние отидохме на две инстанции в съд и съда се произнесе, че няма никакво основание. Ние бяхме, излезе списък от поредното ви пребиваване в парламент, когато бяхте в съвсем друга коалиция, съвсем други хора и бяхте съвсем друго ниво, обяснявахте как ще изкарате списъци. Да, излезнаха списъците с послушваните. Цялата парламентарна група в момента е в този списък. Цялата. Незаконно послушвана, обвинена в държавен преврат. Цялата. Ние знаем какво е да се бориме срещу такива като вас и такива, които управляват вместо вас. Защото в момента управляват точно такива вместо вас. И точно заради това не е лицеприятно да излизате и да говорите с ДПС и с ГЕРБ. Извинявайте, забравихте преди 10 дни Певски и Карадая гласуваха вашето правителство. Цялата група, с едно изключение на ГЕРБ, подкрепи, управлявате заедно. Вие имате заедно министри, вие имате заедно и в момента вървите процедури да давате на ГЕРБ управляващи комисии, агенции. И вие да ми говорите за нещо друго, освен демагогия. Но ви разбирам. Жалка е цялата ви картинка.